Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Момчета, какво ли щеше да е, ако живяхме в средновековието? Не знам. Нека видим. Синко, трябва да поговорим, Ръшле! Тежки времена настъпиха, Ръшле! Никой вече не купува колчета за домати, Ръшле! Храната намалява, Ръшле, майка ти спира за тъпки, Ръщине! Трябва да замиш да търш щастие да не станеш като баща си, ма! Ръшле! Да правя колчета за домати? Не, ма! Да бъдеш уважаван мъж като мен, виж сега! Кирпич! Ко става, Ръшле? Ай си бе! Цяло село говори за мен, Ръшле! Още ми дължи пари. А на мен ми продай днил колче за домати. Всички жени припадат от любов по мен, Ръшле. Гледай сега! Любке! Ко става, ма? Оле, бошки! Така че това ще е пътя, но и си мисли, че ще остава с празни ръце. Ето едно колче за домати, Ръшле. И не забравяй, синко, алчността преди всичко, Ръшле. Най-после пръстенят на великия магиосник Велико от Велико Търново и в ръцете ми. Сега трябва да го занеса до там, но първо трябва да намеря някой глупак да ми свърши черната работа. Ето един, който е перфектен за целта. Стой! Кой си че? Аз съм магиосничко, добрия магиосник. Ти си избран за осъществяването на важна стъпка в борбата с срещу злото. Трябва да несеш този магически пръстен до Велико Търново и ще бъдеш герой. Колко ли струва? И се помни, пази го като очите си. Хайде, чао и попътен вятър. Ще го продам за много пари. Хвана се. Всъщност този пръстен ще му направи най-великия магиосник. Но е прекалено опасно да го занеса самичък до Велико Търново. А едва ли някой ще заподозре, че е в нищо не подозиращия малумен селянин. Вижте го стана. Дребен като хобит, тъп като примат, невиден като Том Хенкс в Форест Гъмп. Докато пръстенът е в него, е в безопасност. Но само не трябва да попада в ръцете на злия магиосник Айзък. Стой! Аз съм злият магиосник Айзък! Колко пари даш за ей този пръстен? Аз нямам пари. Но ще ти дам в замяна ей той прасе! Това е специално прасе. Ще те избави в беда. Магическо е. И освен това знае 4 езика. Коничуа! Най-сетне пръстенът на великия магиосник Велико е в мен. Храбрия рицар Българ, безстрашен герой е Българ. Родил се с лъвско сърце и от нищо не го е шубе. Стой! Магиосник? Изглежда ми зъл. Ще го нападна в гръб. Атака! Поредният рицар жаден за изява. А сега в какво да те превърна? Нещо малко и безполезно, а?
Много е интересен. Ще го пазя и тук за всеки случай. Храбрия рицар Българ. Този смешен рицар как ме надхитри. Добре, че съм магиосник и не мога да умра толкова лесно. Сега обаче трябва спешно да намеря тяло, в което да се вселя. Ей, това ще свърши работа. Сега трябва да се докопам до пръстена преди добрия магиосник. Магиосничко. Дъще, стига плака. Не мога, тате. Нещастна съм. Нещастна съм, защото никой не ме иска за жена. А откакто пръстенът изчезна, надеждите ми са разбити. Не издържам вече. Да слезем на двора, че ми се наду главата. Кажи сега, имаме ли някакви вести от магиосниците? Нищо, кралю, ни вест, ни кост. А нещо за пръстена? И от него няма следа. Ех, велико, защо ме остави в такива трудни времена? Остави ми само каменният си лик и то в любимата си поза. Царю, има и друг проблем. Робин Худ продължава да ни тормози. Робин Худ. Постоянно краде от мен, но това много скоро ще приключи. О, да, много скоро. Защото съм внедрил в бандата шпионин. Попе, с теб и Литъл Джон сме голяма банда. Ех, Попе, какво ще тя да правя с тебе, бе? Откакто не виждам, ти си моите очи. Доверявам ти се напълно. Но, брат Копит, нещо много ме притеснява. Мисля, че има шпионин сред нас. Какво мислиш за Литъл Джон? Струва ми съм много съмнителен. Шефе, Айде, Литъл Джон! задава се още една каруца на царя. Какво пренася? Бира, шефе. Болярска бира. Банда, време е да си изработим пиячката. Стой! Дай ни плячката, иначе ще застрелям. Що не се пробваш? Ех, приятели, голяма сме банда. Как само го тормозим на болярина? Да, как само ги обираме и раздаваме плячката на бедните нас. Много сме луди, нали, братко? Братко! Робин, мисля, че брат Пит пак е отишъл до тоалетната за няколко часа. Карай, ай ти го, че почва не шоуто на нет. Са фащаш ли ме? Че да отида малко по-назад. Сега, дядо, стига бе. Здравейте, вие сте с нешоуто на Сър Рицар Нет. Сега ще видите автентичен рицарски двубой с пики. С колегата ще се сбориме за ей-тая фуст. Готов ли си, копане? Уж! Ай, Бастун, ти ме нарга наистина, бе! Еле! Безопасителната топка. Нищо, братле. Рейтинга ми поне ще скочи яко. Гордея се, че съм първи умрел в ефир. Я! Тъмна и зловеща пещера. Сигурно вътре има зло чудовище. Мисля да преощувам в нея. Малко е страшничко тука. Моля те, не ме наръгвай. Аз съм просто един беден селянин. Казвам се Аспарух. Добре тогава. Няма да те убивам. А ти кой си? Аз съм българ. Храбър рицар. Вау! Но стига приказки. Да лягаме да спим, че утре ни очаква дълъг ден. Радвам се, че срещна храбър рицар като теб. Така ще спя по-спокойно в място като това. Няма страшно. Едва ли някой ще влезе тук? И все пак нещо ми подсказва, че епизода няма да свърши така.